Добро утро с посвета у нас в 9 сутринта. Тежка катастрофа временно ограничи движението по автомагистрала Тракия. При 165-я км и в двете посоки има пострадал пешеходец по първоначални данни. Незабавно към мястото на инцидента са насочени екипи на полицията и спешна помощ, които са установили смъртта на пресичащия. На мястото на происшествието се извършва оглед, изясняват се всички факти и обстоятелства, довели до тежки инцидент. Екипи на пътна полиция са на място и регулират трафика. Апелът за водачите да шофират с повишено внимание, с по-ниска скорост и с по-голяма дистанция. Нов рекорд на новозаразени с коронавирус в България. 785 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 5819 PCR теста. 13,5% от изследваните са заразени, излекувани са 164 души. Общо 1307 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 64 в интензивни отделения. 8 души са починали през последното денонощие. Само в София 259 души са дали положителни проби. Като следствие на увеличените случаи в болниците, в страната започват все повече да срещат трудности заради липсата на персонал. В Шумен 44 души са настанени в болницата. Днес заседава кризисния щаб в града и се очаква мерките там да бъдат втвърдени. Областният управител, професор Стефан Желев, определи ситуацията там като критична. Няма медицински персонал. Или са болни, или са напуснали. Първо вътрешно отделение, пак по информация на управителя на болницата, са останали двама лекари, за медицински сестри да не говоря. На поредния областен кризисен щаб да убедя кметовете да засилят контрола, който им е в мен. В Благоевград също има проблем с медиците. В цялата област са хоспитализирани 40 души. В болницата в Благоевград в момента има само 3 свободни легла. Имаме медикаменти за сега, нямаме дефицит по отношение на медикаментите. Въпросът е в дефицита на кадрите, който е основен дефицит. Този дефицит се прояви на фона на COVID-ситуацията, така че от тук нататък така бързо няма как да се разреши. Очаква се на онлайн заседанието днес кабинета да даде старт на процедурата за проекта на 7-ми реактор на АЕЦ Козлодуй. Площадката беше лицензирана от Агенцията за ядрено регулиране през месец февруари. Получи и оценка за въздействие върху околната среда. Вчера премиерът Бойко Борисов беше на място и обясни, че реакторът ще бъде изработен по съвременна американска технология. В студиото на денят започва енергийните експерти Атанас Тасев и Георги Кащиев анализираха този ход на правителството. Това, което в момента ще реши Министерски съвет, е да се дадат пълномощия на Българския енергиен холдинг да започне проучване относно технологиите, т.е. преминаване на един следващ етап. Това е, според мен, ход, отчаян ход да се предотвратят санкциите, които грозят турско-балканския поток. И мисля, че господин Борисов се надява по този начин да малко да отложи поне нещата. Президентът Румен Радев е на посещение в Гърция. В Атина той ще се срещне с президента Екатерини Сакиралополу и с министър-председателя Кириакос Мицотакис. По време на разговорите се очаква да бъдат обсъдени перспективите за развитие на двустранните отношения между България и Гърция, търговско-економическото и инвестиционното сътрудничество, въпроси от дневния ред на Европейския съюз, както и регионалното сътрудничество на Балканите. В рамките на посещението си президентът Радев ще изнесе лекция пред Европейската организация за публично право на тема универсални човешки ценности и върховенство на закона, стълбове на европейското развитие. Европа затяга мерките в борбата срещу коронавируса. Днес в Чехия са затворени учебните заведения, баровете и клубовете. Ресторантите работят при строги правила. Новите мерки ще са в сила през следващите 3 седмици. Частична карантина е наложена и в Нидерландия. За поне месец затворени остават кафенета, барове и заведения за хранене. След 2 седмици ще бъде направена ревизия на мерките. От днес в Великобритания действа тристепенна система за защита от COVID-19. По-голямата част от страната се намира в най-ниската възможна степен, но има региони, особено в северната част, за които важат по-строги рестрикции. Новините в развитие следете в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвети у нас във Facebook.